Твоя ден продължава. Твоя ден продължава. Казвам го втори път, защото не знам дали не тръгнах да говоря по-рано преди да изляза в ефир, уважаеми зрители. Бъдете с нас до 12. При мен е господин Тенчо Тенев, бив шеф на КАТ. Здравейте и добре дошли. Добро утро на вас и на вашите зрители. Защо ви поканихме? Защото имаме нови данни, които така леко ни изненадват, може би. Вие ще кажете дали е повод за изненада. Данни от пресцентъра на МВР, които бяха публикувани вчера след обед късно, по отношение на пияни и дрогирани шофьори. Колеги, моля да покажем графиките вече, за да стартираме разговора с господин Тенев. Виждаме установени водачи след употреба на алкохол 30. От 0,5 до 1,2 промила 16, над 1,2 промила 14, отказ да бъдат тествани 6-ма. Това е за 25 септември до 16 часа. Изненадващо ли е това? Какво е това чудо? Ме ми се струват доста сериозни данни. Значи това са поправете данните за цялата страна. Те не са само за София. Това са данните на пътната полиция за цялата страна. И в този ред на мисли казвате, че можеха да са много повече. И в този да ред на мисли, повече, ако има полицейски операции, ако колегите са организирали специализирани полицейски операции, твърде вероятно е да са толкова. Не твърде вероятно, то са те са толкова, тъй като данните това показват. Като имате на предвид също, че и че само 14 са над 1,2, останалите 15 са под 1,2 промила за алкохол. Забелязва се тенденция последния месец намаляване на употребата на наркотици и алкохол на водачи поради причината конфискацията на автомобилите и задържането на автомобилите, с които управляват след тази концентрация. И си мисля, че тенденцията ще продължи да намаляват употребата на алкохол на водачите, защото доста стриктни, така, доста строги мерките станаха и това, което прие парламента, вече има резултат. Трябва ли според вас да има наистина промяна в числата за промилите, на алкохол, концентрацията на алкохол? Нещо, което вчера го чухме, между другото, от главния секретар на МВР. Има резон. И ще ви кажа защо. Напреднали европейски страни също имат по-ниски стойности на концентрацията на алкохол в кръвта. Ще ви дам един пресен пример от Ирландия. Да, давайте примери с държави. В Ирландия за младите водачи допустимата концентрация на алкохол в кръвта е 0,2 промили. Над 0,2 промили, 5000 евро е глобата на водача и или 6 месеца затвор. За по-възрастни водачи, с повече така стаж да управляват автомобила, концентрацията е до 0,5 промили и пак има 5000 евро глоба и 6 месеца затвор. И или 6 месеца затвор. А за водачи, които са професионални шофьори, които управляват автобуси, тирове, големи камиони, пак е до 0,5 промили допустимата концентрация за алкохол. Така че ние няма да се делим от Европейския съюз и санкциите са доста сериозни. Да. И това, което каза главният секретар, ако наистина бъде направено, казвам ви, че наистина хората ще спрат да пият и да карат. Обаче, господин Тенев, допустимите граници, разбира се. Аз се питам друго. Ние вече имаме по-затегнати мерки, имаме изключително, струва ми се на мен, надявам се да е така, но хайде да не давам квалификации, имаме затегнат контрол по пътя. Правят се проверки. В момента, вижте на екрана, това е кадри на колегата Глория Николова, която се включи в Здравей България сутринта. Това е булевард Брюксел. Самокатастрофирала кола. Шофьора е с алкохол в кръвта. Нямаме все още точна информация какви са стойностите. Сега ще проверя дали колегите от сайта ни са качили повече подробности по темата. Но виждаме, че хора продължават доста да се тежко качват пътно транспортно происшествие. Това е водача на автомобила, най-вероятно го виждам. Най-вероятно, на екрана. Да. Карал е малко по-бързо, самокатастрофирал, което е добре, смисъл, жив и здрав е човека, няма други пострадали лица или други автомобили. Дрегерът е показал над 0,5 промила информацията на Глория Николова, чета на сайта ни Нова БГ. Да, аз чух сутринта по радиото, че водач е с употреба на алкохол. И тук се чудя наистина, извинявайте, че ви прекъсвам, но чудя се колко по-големи санкции да позиционираме в закона и те дали ще наистина спрат шофьори с алкохол в кръвта да се качват зад вулана. Не само големите санкции, трябва да има и повече контрол на пътя. Значи трябва да се увеличи численият състав на пътната полиция. Имаме ли ресурс? Ресурс има. Има толкова дирекции в МВР, които са твърди обемисти, могат да се вземат хора от там и да се пренасочат да работят на пътя. Защото ще ви дам само един пример, ако имаме време, разбира се. Да. В едно ранно полицейско управление, намерим, например, мога да кажа, в ранното полицейско управление, в което съм работил почти 20 години, Димитровград. Така. Има един
Катаджия вечерта на смяна, който работи с един колега от охранителна полиция. Цяла вечер колегата от КАТ и колегата от охранителна полиция посещават най-различни семейни скандали, побоища, в ресторанти някои са сбил, те отиват, в ромската махала, ако има някакъв случай, те отиват там. И цяла вечер този колега от пътната полиция работи само охранителна полиция. Изобщо не излаза на пътното платно да спира да проверява автомобили. Те са ангажирани само с друга работа, битови... несвойствена за пътната полиция. Битови свари, например. Битови свари, точно така. И затова в София същото положение. Колегите от пътната полиция изнемогват, тъй като имат малко екипи, които са на пътя, посещават само пътно-транспортни происшествия. Една много малка част остават да работят пътен контрол, да спират и да проверят автомобили. Ако този водач, от където е тръгнал във всеки един квартал, колеги, на София... Колеги, ако може да върнем кадрите, чудесни сте, благодаря, да, много сте бързи. Ако всеки един квартал на София има по един екип на пътна полиция, или както са 9 районни полицейски управления, да има 9 екипа, които да работят само по пътен контрол, заедно с колегите от охранителна полиция, знаете ли колко малко хора ще управляват след употреба на алкохол? И забелязва се, има тенденция повечето така богати хора, които управляват скъпи автомобили и се позволяват да си пиват, вече ползват услугите на има drink такива and drive. Фирми, да, точно, идват, фирми, взимат ти колата и тя карат където трябва, защото, а ти, независимо дали си пиян или не, е задължително си пиян, но не караш автомобил, защото просто не е редно закона е ясен. Исках да върнат колегите кадрите и го направиха много бързо, за което благодаря, за да ми кажете. Това е чудовищна е гледката. Доста сериозно пътно-транспортно происшествие. Как се случва едно такова пътно-транспортно происшествие? Най-вероятно водача на автомобила се отклонил по някакъв начин вниманието и е сгубил контрол на автомобила. Карал е малко по-бързо. Виждате, че единия му предния амортисьор заедно с цялата гума се откачил. Значи първо се е ударил от дясната страна на мантинелата и отскочил и скъсал предната ос на автомобила. Оттам се е преобърнал от лявата страна и автомобила, виждате го, че е по таван. И всичко е откъснато. Доста сериозен удар с много материални щети. Слава Богу, шофьора е слава Богу, водача му няма не е нищо, ранен, както да го гледам, нали, на екрана. Оцелял е. Добре. Господ му е помогнал да оцелее в тази ситуация, но проблема е, че е употребил алкохол. То това е по-големия проблем. Господин Тенев, на финал сме на нашия разговор. Какво бихте казали на тези хора, които наричаме законотворци в момента в Народното събрание, 49-ти парламент, депутатите, предложението за концентрацията на алкохол да бъде с още по-ниски стойности, да, 0,2 промила? Трябва ли да се задействат бързо? Трябва ли спешни мерки отново в закона? Поред мен това, което каза и главният секретар на МВР във вчерашното интервю, наистина трябва да се задействат нещата по-бързо, да се предвидят по-сериозни санкции за тези, които управляват след употреба на алкохол и наркотични вещества и най-вече да се увеличи състава на пътната полиция, която да може да контролира всички тези водачи, да има по-голямо насищане на полицейски сили на пътищата на България, за да нямаме такива тежки пътно-транспортни происшествия. Колеги, кажете ми само, имаме ли готовност да включим Наталия Йорданова или имаме още няколко минутки с господин Тенев? Имаме възможност за още няколко изречения от ваша страна, господин Тенев. Постоянно си говорим и влизаме в дискусиите при тежки пътно-транспортни происшествия, пътната инфраструктура или нарушенията на шофьорите. Къде е истината? Проблема, или всеки къде случай е проблема само е в подготовката на водачи, на младите водачи. Много малко часове имат за подготовка да управляват автомобилите. Пътната настилка, имаме и некачествени, имаме и качествени настилки. Значи в повечето случаи наистина, последно време фирмите започнаха да работят добре и да правят добра пътна настилка. Сега виждам как вече и пред пешеходните пътеки се слагат настилки специални, които са с два пъти по-голямо сцепление, когато автомобила приближи пешеходна пътека, може да спре по-бързо. Но, за съжаление, младите водачи не са достатъчно подготвени. Трябва малко повече да се увеличи времето за кормуване, за практическия опит, да се въведат, както беше преди, полигон, да могат да паркират, да могат да тръгват. Общо взето, малка ми е подготовката на младите водачи и поради тази причина една голяма част от 18 до 25 години правят тежки пътно-транспортни произшествия. Припомнете ми... и мощността на автомобилите, с които като вземе свидетелство за правоуправление, да има ограничение в мощността на автомобилите, да не карат толкова бързо. Трябва ли да има ограничение? Този въпрос е много дискутиран. В момента, в който вземат книжка, младите шофьори да сядат сами зад вулана. Ако е нощно време, ако е за по-малък период от време в рамките на няколко месеца, да. Да има по-така еродиран шофьор от дясната страна, който да му казва, защото
Казах ви пак, малко са часовете за нощно кормуване на младите водачи, за съжаление. Благодаря ви, господин Танев, за тази информация. Изпращам ви сега всъщност на живо от студиото, защото ще се отправим към Русе, към следващата ни тема. Защото и цените на горивата растат нагоре. Направо ви е впечатление, предполагам. За съжаление, последно време наблюдавам. Аз пътувам често и зареждам автомобила. Дизел е 3 лева. Беше 2,50, стана 3 лева, даже надскочи и 3 лева. Надявам се правителството да вземе спешни мерки и да падне цената на. Да видим. Ще отправим тези въпроси. Всички сме зависими от автомобилите. Някъде трябва да тръгнем, плюс това и финансовото състояние на хората. Благодаря ви още веднъж за това гласуване. Успешен ден. Наталия Йорданова.